шанс. Трябва да оцелиш. Добре. Така. Стискай ми палци. Чакай малко да се дръпна. И... Да! Да, спечелихме! Чакай, имам още 2 пъти. Оле! Още един път. Спечелихме! Спечелихме! Те на първенството ще загубят. Тук на върха, ще бъдем тук на върха. Живеем ние в замъка, с нас се разкършете. Тук на върха, ще бъдем тук на върха. С братлето мое, бейби, бързо ще превземем. Ние върха, ще бъдем с нас на този Бейби, но трябва да ходя при магиосника. Той не беше ли зъл? Не, стана добър и ме обучава, но онзи зъл беше обратно или нещо от този сорт. Затова аз пак ще се обучавам. Чао! Все пак, аз съм добрия, а ти се опитвай нещо да направиш. А какво? Как така? Помаги, разбира се. Добре, ще опитам. Добре. Чао! Какво ти става? Щеше да ме нараниш. Аз ти казах да се обучаваш. Да. Казах ти да се обучаваш, а защо не го правиш? Имаме бързо първенство. Ако бабката и Ерик ни победят, какво ще правим? Добре. Ще се управлявам по глупостите. Глупости ли ще видите ли глупо? Ще щупим ръката на Ник вместе ясно, за да Ник да не спечели. Това ми харесва. Съжалявам, но няма да мога да играя. Счупих си ръката преждевременно и... Виж, много съжалявам, но трябва да се справиш сам. Добре, как я щупи? Ами, и аз не знам точно. Събудих се и си бях легнал на ръката. Извинявай, но имам чувство, че е някаква магия или нещо такова. Мисля, че някои са ни нагодили номер, но не знам. Не ми се претърсва. Затова те умолявам. Ще се опитам. Знам, че не си от най-добрите и извинявай за това, но мисля, че сега ти си най-добрия. И ще спечелиш това. И ако има нещо, аз ще ти помогна, каквато и да е магия. Може ръката ми да е счупена, но аз пак ще ти помогна. Добре. Тя съм тук и ще ти помогна. И ти трябва да спечелиш. Да. Ужас, битър. Разбра ли? Да. Добре, сега отиди и спечели за нас. Да! Виж от мен, ако оцеля, ще спечелим. Ако не оцеля, ще загубя. Знаех си, че можеш да го направиш. Да, дай нашия знак. Може да ми е счупена ръката, но пак ще се опитам. 1, 2, 3 и... Оп, оп, оп. Ау, ау, ау,